Всичко започва с избор на рамка. По правило, колкото по-голям е той, толкова по-трудно се взима решението. Много е важно каква ще бъде рамка. Тя просто може да срути, може да издигне една картина, може да сплеска една картина на жаргон казано. След дългите размишления и окончателното решение за модела на рамката, започва умуването относно подходящо паспарто и стъкло. А после идва ред на истинската работа. Днес ще ви покажем усилията, които коства сглобяването на рамка за гоблен. Гоблена обикновено при шиенето деформира, става един ромб. Не знам защо така се получава, но тук на специална преса и със специална технология се опъват на една от нашите преси, излиза влажен оттам, залепен добре, но влажен, слага се в сушилния, която имаме отзаде и за определено време гоблена изсъхва. След като изсъхне, му се слага паспарто. Паспартото може да бъде както от картон, така и от дърво. За този гоблен е подходящ първият вариант. Картонът се разкроява внимателно и с помощта на прецизна машина се изрязва прозорец. После се залепя за гърба на гоблена. Междувременно се скроява и стъклото. Специална машина го разкроява на парчета с определен размер. После, в зависимост от габаритите на гоблена, се доизрязва. Профилите на рамката се внасят от чужбина на пръти с дължина 3 метра. Те се скъсяват в зависимост от нужния за случая размер. Специални, прецизно работещи машини, които нарязат точно на определен ъгъл, за да стане напасването много добро. Профилните парчета са на лице. Остава да се съединят с лепило и с помощта на друга специална машина. Изрязва се и още един допълнителен гръб. Преди да се сглобят всички части, предварително изрязаното стъкло се почиства с препарат и се продухва на пара. Това се прави с цел да се премахнат всички прашинки. Изнася се отвънка рамката, слага се върху гоблена, паспартото, стъклото, изрязва се допълнително едно гръбче и всичко това нашата колежка Румянка го заковава с едни пневматични пистолети. Хартиена лента прикрива следите от пневматичния пистолет. Върху горното рамо на рамката се поставя закачалка. Гобленът се увива в нейлон, който го предпазва от дръскотини при транспортирането. След като майсторите си свършат работата, предават изделието на счетоводителите, които пресмятат колко да вземат за труда и за материалите. Христо хареса рамките и предложи да си говорим за гоблени. Да. Какво за гоблените? По-скоро да вземем да приключим предаването и после да си говорим за гоблените. Както се казва, събуждайте се с нас, да не дойдем да се събуждаме ние с вас. Ма на някой може да им хареса това предложение. Не прецених. Не преценили? Като го казвам. 80-50-181. Там ви чака Ицо с нови предложения. Ще бъдем отново заедно в понеделник в 7 без 20 с нови актуални теми. Ще очакваме вашите обаждания, вашите коментари. Бъдете активни във Фейсбук. Чакаме ви. Чао! Чао!